Тръгваме към Шейтан Дере от природозащитен център Източни Родопи и ще минем през селата Долни и Горни Главанак, Тополово, Силен, Маджари, Пчелари и Рабово. Пейзажът подсказва, че наближаваме Шейтан Дере. Скалите край пътя стават все повече и повече, а усещането, че навлизаме в застинал вулкан, става все по-осезаемо. Това е застиналата лава на отдавна угасналия вулкан Свети Илия. За да се отиде долу до каньона, трябва да се премине по короната на стената на язовир Студен кладенец и да се влезе в селото, което носи същото име. Да видим от 4000 метра височина с помощта на Google цялото дере. Добре се вижда язовирната стена, пътят по който стигаме до нея, самото дере след стената, ВЕЦ Студен кладенец и селото. Още един поглед от по-близо. И сега от съвсем близо. Местните наричат това място Шейтан Дере, или иначе казано Дяволския каньон. Тук може да се види как природата е изваяла чудни и секващи дъха скални форми. Скалите са особени и приличат на слепени отделни плочки. Пейзажът е уникален и много хора го уподобяват на лунен пейзаж. Ширината на арда през каньона е различна от 1 до 6 метра, дължината му е около километър. Дълбочината на реката е от 20 до 30 метра, но според някои до 50-60 метра, което звучи доста страховито. Отвесните скали отстрани се извисяват на около 10 метра. Легендата разказва, че някой, ако падне във водите тук, никога не го откривали, ни жив, ни мъртъв. Тайнствените сили го издърпвали към подземния свят във владенията на дявола, защото според преданията, точно дяволът е създал това място. Районът тук около Дяволското дере е известен още и с друга уникална природна забележителност – абразивни кладенци. Абразивните кладенци, наречени още шарапани, са се образували в скалното легло на каньона под въздействието на реката, представляват своеобразни котли. Образувани са в периоди на пълноводие и малките въртопи от вода и оцетни камъчета в меката част на скалите. Когато малките камъчета попадат във вече издълбаните в дълбнатини, бързата водна маса ги завихря, техните остри ръбове продължават да дълбаят меката скала, образувайки кладенците. Големината на тези кладенци е различна, от съвсем малки с диаметър 20 см до такива с диаметър 8 м и дълбочина 15 м.